Здравейте, Сливница 172. Хотел Едона. Погледнете ми гърба, мили хора. Изводите, шайката, мръсните престъпни сектанти днеска сварихме в потерята, в която разлачваше по чудовищен начин семейството ми, опоени, пребити, полуживи. Леле ми, Снежи, майка ми, сестричката ми, племеницата ми. Видяхме Изода, бивш ниш ФБР, Атланта, Джорджия. Никой от вас, които се обърнахме до сега Европейска комисия на Брюсел, Хелзинги, нищо не помогнахте, нищо не направихте. Така че се обърнахме към цял свят. Близки, приятели, колеги, медии, погледнете за какво става въпрос. Значи смъртни присъди за президента, министрите и затвора. Избиват по стотици хиляди семейства, родове, жени, деца, възрастни. Днеска, освен че стотици пъти развлачваха семейството ми напред-назад, ужасяващи опити да ни убият, все по-жестоки, и да откраднат двата ни имота, квартал Княжево, улица 776, номер 12, където клаките, мръсните сектантки бяха обличали дрехите ни. От тук нататък, който свариме вътре на място. Дали сме ви за трети път държавата. Изроди, мръсни, месеци, половина от сутрин до вечер развлачват опоени, отвлечени хора. Изроди, мръсни, днеска даже в посока с сив бус към 21 часа вечерта, посока от Княжево, където е градинката нагоре. Над 10 деца между 7 и 14 години бяха в този бус. Изроди, мръсни, най-вероятни племениците ми. Много ви моля, предайте нататък, ние сме се уверили и сме изпратили по цял свят всичко изроди престъпни. Държавата смъртна присъда и затвор за тия изверги. Как се случва една и съща схема? Стотици пъти по-чудовищно зверстват на цеста. Жестоки кражби по сметките, все по-жестоко се опитват да ни убият. Този изрод ФБР, ниш биш Атланта, Джорджия, който съсед ми докарват първата шайка. Изрода беше след 1263 престъпните копели, бивши ниш и 600 гоците и делци фантим, знаете ли, обичайните заподозре. Освен тях имаше и висши. И освен висшите участват, разбира се, прокуратура, вътрешно министерство, поставени лица. Разбира се, Пирогов. Ще ми кажете ли вие на жив човек как ще викате, че няма егенето, престъпни копелета мръсни? Когато направиха потеря от ниши корумпирани, да не може да влезем и да помогнем и да вземем семейство си, както полиция не идва никога, когато има опоени, отвлечени хора. И искам да ви кажа, че сме ви дали на цял свят. Поствайте, моля ви, да видите България как тия изверги, президента Радев, президента на пакистанския затвор трепят по чудовищен начин невинни хора, собственици, цели родове, както мен, 7 члена семейство Грозданов и Леля ми положила. Изроди мръсни, смъртни присъди, съд и затвор за вас, изроди долни. И ще отговаряте пред цял свят, защото цял свят видя, благодарение мен, чудовищността на престъпленията ви. Възрастни хора, жени, деца, помагайте от месеци, 7 дена развлачват по чудовищен начин. Семейството ни се опитват все по-жестоко да ни убият. И до края на цяла държавата ще връщате изроди. С тия мръсни, престъпни ниши кенефи няма един, който да не участвал в зверствата, мъченията и мъсните дърти сектанти. Ако моментално някой от вас моментално не освободите семейство ми и останалите изроди мръсни и не спрете това чудовищно избиване, ви обещам, че ще съберат толкова хора, така ще ви избием, че няма да мръднете никога повече.
И не, те ще ви линчуват, разкъсват хората за всичките ви чудовищни убийства, зверства, мъчения над стотици невинни собственици като нас. Квартал Княжева улица 776, номер 12. Както и квартал Малинова долина, вижте ми гърба. Мили хора, каква чудовищност, вижте и надолу, да ви покажа ли надолу? Какво чудо съм? Да ви покажа ли? Вижте какво нещо. Така за всичките тия чудовищни престъпления. Смърт. Смъртни присъди за вас, господин президент Радев, както и за вас всички останали. Мръсни, престъпни изводи, убийци, насилници. Това не е корупция, това са жестоки убийства на стотици невинни собственици, жени, деца и възрастни хора. Зверства, побой, мъчения, нейни изводи, трусени кенеф и още по-големи изводи от уния. И нейни престъпни управници, които, погледнете ми гърба, превърнаха държавата на пакистански затвор. Трепет невинни собственици иззимат, това не е кражба. Това са зверства, мъчения, побои, все по-жестоко се опитват да убият мен и още 6 члена на семейството, за да откраднат двата имота квартал Малинова долина, улица Никола Юлков 2, семейство Грозданови. И разбира се, квартал Княжева улица 776, номер 100 хиляди лева изводи мръсни. И разбира се, на място тия престъпни изводи, сектанти, погледнете за това чудовищно става въпрос. И предай нататък как България едни изводи, с още по-големи престъпни изводи, по чудовищен начин убиват цели невинни родове, собственици. По-чудовищен те изкара тя врътнал, аз съм убил сега по-черно да. Пирогов, смъртни присъди за вас, изводи за шофьорите, участвали в стотиците опити. И благодарност на висшите, че първата година откланяха. Погледнете. Много ви моля, предайте нататък. Виждали ли сте такова чудо някъде? И такава чудовищност. Сливница 172.